Здравейте! В това видео ще направя един кратък анализ на времето в България през следващите 10 на дена, като за целта ще използвам GFS моделът Global Forecast System, а също така и Европейския център за средносрочно прогнозиране. Нека да започнем с картата на 850 хектопаскала на GFS модела, за да видим какви са очакванията на този модел за развитието на времето над нашата страна през следващите дни. Стартираме с датата 11 ноември, която е днешна дата. И виждаме, че над цялото Средиземноморие, също така и над Централна Европа и над Балканите, времето е доста топло, докато над североизточните части от континента, също така и над Азия, се е акумулирало доста солидно студено ядро. Нека да видим обаче какво ще се случи в следващите дни. Забелязваме, че на 48-я час, който отговаря на 13 ноември, студен въздух от Североизточна Европа вече се е спуснал към Балканите и дори нулевата изотерма вече обхваща крайните североизточни райони от България. Като през следващите дни до 120-я час продължава да се застудява в България, като може да видим, че на 120-я час, който отговаря на 16 ноември, вече цялата ни страна е под нулевата изотерма. Като тук става въпрос за температура на 850 хектопаскала, а не приземна температура. Това е температурата на около 1300-1500 метра над морска височина, т.е. там ще бъде около 0 до минус 5 градуса, докато максималните приземни температури в България ще бъдат около 10 градуса. По същото време може да забележим как над Западна Европа ще бъде доста по-топло, като постепенно над Скандинавието и над Великобритания ще се образува антициклон, който пък от своя страна ще блокира влиянието на Атлантическия океан и ще позволява продължително нахлуване на студени въздушни маси от Северна Европа към Източна Европа и към Балканите. Това е в разумните срокове, които са до 5 дена. Всичко, което е след 5 дена, трябва да се приема само като една идея от моделите, един сценарий за развитие, но не трябва да се приема с голяма доза на доверие и сигурност, защото, както знаем, времето е изключително динамична система и малки промени сега оказват голямо влияние за след 5-6 дена. Но все пак моделът GFS е доста последователен в своите идеи и това е, което е логично към момента. Той очаква след този срок допълнително времето в България да се застудява, като към 19 ноември може да видим допълнително застудяване, нахлуване на все по-студен въздух от Северна и Североизточна Европа, като времето според него и според моментните му очаквания ще стане истински зимно, като дори може да се образува и средиземноморски циклон, да има валежи от дъжд, от сняг, дори са възможни и снежни верици, поне по този сценарий. Естествено, очаквам този сценарий да бъде смекчен с времето, но като цяло за момента е доста силно поддържан на GFS моделът. И това е горе до 10-дневния срок. Може да видим дори след 10-дневния срок, че очаква още по-сериозно нахлуване на студени въздушни маси, но тук вече отиваме твърде напред във времето. Така че ще преминем направо към Европейския център за средносрочно прогнозиране, за да видим какви са и неговите очаквания. Може да забележим, че на 48-я час на 13 ноември той е почти идентичен с GFS. И също така към 120-я час 16 ноември може да видим как нулевата изотерма е обхванала цялата ни страна и при нас се е застудило сериозно, докато над Западна Европа е доста топ. Нека да видим и дългосрочните очаквания на Европейския център за средносрочно прогнозиране. Виждаме около 19 ноември, почти идентично с GFS, имаме доста силен антициклон над Скандинавието и спускане на студен въздух към Балканите. Дори може да видим и образуването на циклон, който очаква Европейския център за средносрочно прогнозиране, естествено свързан с валежи над нашата страна, но това е доста напред във времето, така че те първо ще го следим, но за момента Европейския център за средносрочно прогнозиране и GFS съвпадат като идея, което, нали, повишава вероятността някакъв такъв сценарий да се развие напред във времето. Нека да видим все пак и до края на неговия срок на модела Европейския център за средносрочно прогнозиране. Като цяло не е толкова екстремен като GFS, но доста подобен като идея. Това са за сега очакванията за времето на двата модела. Виждаме, че се очертава все по-зимно време над България и естествено, ако има нещо по-интересно напред във времето, очаквайте да кача клип с допълнителен анализ. И ви желая приятен ден!